Гледай, билети не трябва да се късат. Трябва да се успокоиме. Да, мога го върнеш, може всичко. Аз благодаря за подкрепата, защото Вероника ми каза, че сте подкрепили. Е, това са нашите хора. Ето, това сте и вие. И това трябва да правите младежите. И нашите, и вашите, и всичките. Да има мир, да има разбирателство, да има спокойствие и толерантност. Изборите са един ден. После 4 години живеете заедно. Така че по-добрия побеждава и след това работите заедно. Да, работили. Това е повече. Тая омраза, кое е това нещо. Така че добре дошъл си. Още повече, нали? След 20 години пак ще срещнем. Така че това да е. И това е между другото и което се опитах ония ден в Бургас да им кажа, че партньорите всъщност се намират в живота. На терен, по време на избори, по време на убеждаване това, което може и трябва да се направи. Това са актуалните политически. Младежите на БСП подкрепят кандидата на ГЕРБ. И той печели вчера срещу тях. И не за друго, защото искат развитие. Година и половина за стой, госпожо. За стой. Тук Ботевград, Мездра, щеше да е готов. Горе до Видин щеше да е готово на лотове и да ги пуснем. И на много места. Това е Северозапад. През това време ние загубихме 1,3 милиарда. Плана за възстановяване, днес четох един анализ на сега, най-рано края на година. А той вече е включен в бюджета, 1,5 милиарда от тях за пенсионерите. Пари за пенсии. Ами ако не дойдат? Както ги гледам. Така че, благодаря още веднъж на това момче. За мандата категоричен ли сте, че ще го няма да го приемете? За мандата не, че не можем математически да направим правителство. Това, което много пъти съм ви казвал. Те не искаха да се направи правителство. Имитираха, че правят правителство. Защото ако направят правителство, газа с 32% по-скъп, но го няма. Август месец ще оставяме без газ. Чирене на 30%. И те искат всичко това да го прехвърлят на Радев и на следващото правителство. Всичко. Днеска говорих с Делян Добрев, ще предложа на всички политически партии да сложиме таван, както в Унгария, говорих с колегата там. Таван, 2,70. Лев и 20 крадат. И да ги питам, защо, примерно, колата, която ми е на лизинг, няма да ползва отстъпки 25 стотинки, а от моите данъци ще отиват за някой, който ще ползва 25 стотинки. Къде е правдата, къде е равенството, каква е тая мярка? Или са си направили пак далавери с бензиностанциите? Защо едни хора ще плащаме на други отстъпката? Ние предлагаме таван 2,70 и се надявам, че политическите партии, които не лапат, не са корумпирани от далаверата с нафтата и бензина, ще ни подкрепят, сложиме таван 2,70. Ето ви един лев за хората спестен, за всички хора. Това значи ли, че ще подкрепите, да речем, експертно правителство? Няма да подкрепяме никакво правителство. Ние на тези избори, ето ги видяхте как и от БСП идват при нас, ще имаме много по-добър резултат. Има партии извън парламента. Има партии вътре в парламента, които ще дигнат резултата. А такива, които се назландисват и си търсят партньори, защото ето трябваше да го слуша Христо Иванов, това момче, и да види с какъв партньор в лицето на БСП се е сдружил. Тези, които искаха да му закрие... Христо Иванов искаше да закрие БСП на време, неговата партия. Помните ли? Това е партията, която се обяви и срещу въоръжението за Украина. Обяви се и каза, че Русия е приятелска държава, която целият демократичен свят ги осъди. Той не го е срам да се целува с нея по площадите, а в същото време ми дава оценка на мен. Така че, ето това са нашите виждания по въпроса. Бързи избори и ще има друга политическа ситуация. И тогава слагаме на масата принципите. Евроатлантически. Един път, втори път, който е за малките, големите, средните населени места, инфраструктурата. Тези хора, които живеят тук, чук.
искат да има път, за да може туризма, за да може бизнеса, за да може самите те да си останат, да си живеят тук. Напротив, като има Ботевград Мездра пътя, те ще дойдат до тук за един час. Вече не им е далече, магистрала през цялото време. Все едно ще са жители на Кремиковци. Точка. Така че, нека да се вземат малко в ръце тези ексклюзивни предавания от сутрин до вечер, които им правите. Това чудо 30 години не е било. Такова чудо не е било. Ама то е непрекъснат. И какво ексклюзивно казва? Какво ексклюзивно казва? Ама ексклюзивно. Да ви питам за хартиените бюлетини и вашата партия, една от тези, които искат да бъдат върнати, утре ще се гласуват на правни комисии. Ами, ние сме за смесено гласуване. Има, е сега, тези хора, където ме спряха, всичките ми казаха, оправете тези бюлетини, защото се притесняват от машини. По-възрастни хора, които ги е страх. А мен не само, че не ме е страх от машини. Единственото, което твърдя, е, че стехте правят долавер. И то е в рамките на няколко процента за една партия. И когато всичко е в ръцете на Рашко, Асен Василев, кодовете са в тях, флашките са в тях, машините са в тях, за нищо честно не може да се говори на тези избори. Затова искаме да има и двете. И това е демократично. Ако правилно ви разбирам, страната върви към избори, според вас. Не, страната върви към катастрофа. Страната катастрофира. И всичките ексклюзивни предавания, ексклюзивни, които казват, че газа поскъпва с 32%, но просто го няма от август. И е отговорно, цитирам Кирил Петков, на Радев. Август месец, като няма газ, ще кажат, а, Радев, при нас имаш. Кога е имал? Пълна катастрофа. Инфлацията, катастрофа. Цената на тока, катастрофа. Цената на храните, катастрофа. Те ги дигнаха до тавана, върнат с 5 стотинки и викат, намаля. Ексклюзивно намаля цената. Ексклюзивно. Страшно намаля. Беше 1 лев, стана 2,50, сега се върна на 1,90. Викат, намаля, ексклюзивно. Слагате се. Е, че ми е, напротив, колкото повече говоря, толкова повече народ ги разбира колко не стават. Това е, вървят по инерцията. Страната е в катастрофа. Тя е катастрофирала тежко и според мен е, няма оправяне. Колкото и да им е мъчно на тези хора, не виждам оправяне. Напротив, с всичко това, което сътвориха, следващата година, ако нямаме толкова съединен, мощен народ, хванат за работа, за да вдигнем брутния вътрешен продукт, да може да платиме тези пенсии за плат, фалита ни е гарантиран. Ако ние не бяхме внесли предложението за Северна Македония, това, което е в Скопие, щеше да е сега в София. И те не оценяват огромната помощ, която им дадох. Оня ден се пошегувах, защото това ми е грешка, между другото, защото аз като си говоря, аз всеки ден си говоря с 50-60 депутата. Идва централата и си говорим. И аз казах, сега ще се пошегувам, че ще им дам 3 депутата. И даже, нека ми върнат запис. Като казах, ще им дам 3 депутати и като видях как ме гледа залата, се обърнах към Севда и казах, обърках ли ги? Тя вика, обърках ги. Е, пуснете запис. Този техен човек не може да се шегува. Аз знам, че не искат избори. Христо Иванов казва, дайте ми мандат, аз ще седна с Итана. Само, че преди 2 седмици казаха, че Итана е мафия. Значи, той иска да седне с мафията, за ГЕРБ му било рано. Приемаме, че седна Итана, защото не са мафия, безспорно. Слави Трифонов по 100 000 души може да събере на концерт, когато пожелая. Мафиот. Млад. Където пожелая. И на Орлов може ги събър. Но Христо Иванов е готов да седне с тях, които Кирил Петков нарича мафия. Еми, ако направят правителство, първото, което ще кажем е, мафията си има правителство. Правителство на мафията, така ли? Виждате ли колко са безумни тези обиди, тези квалификации, които ръсят, това ще им изяде главата.
Борисов седял на диванчето. А вие откъде знаете къде е седял, на кое диванче, бе? Защото идвахте там и клечахте пред мене. И изкарвахте пари, и бяхте на заплати. И тогава, както момчето вика, тук е другарю Борисов. Господин Борисов, може ли? Може. Идваха да се снимат, за да направят китайската сделка. Снимка им трябваше с мене. Защото Си Цзинпин, Ли Кацян. Като кажеш, България знаят Бойко. Не знаят друг. И вие вместо да ме ползвате, към тях се обръщам. И за Сърбия, и за Северна Македония, и за Албания, и за Черна гора, и за Унгария, и за Турция. Вие бърборите глупости от сутрин до вечер. Кое от всичко е верно? Кое от всичко е верно, което се казва? Година и половина за стой. И един парапет, който никой не иска да попита това тези хора ли са. Пурата да отречат. Проблем, пурата е проблем. Значи за пурата може. Ма, аз до 50 години гонах от националния отбор, който пушеше. Е, Златко. Питайте го от Монтана. Златко Тодоров. Той па пиеше ракия. Него за ракия щеш да, защото беше казал, аз, Тачев и Борисов изпихме, вика, един литър ракия. А аз не съм близо алкохол. И сега не пия. На стари години се научих тази глупост, ама ако толкова им пречи, пък няма. Но това порок е, не. Те други работи... Оня ден им гледах пресконференцията на Рашков и Кирил Петков. Ако бяха влезли да им направят по един тест и на двамата, ще стане много интересно. Благодаря ви, че дойдохте. Искате ли само да общите с две-три изречения? Е, си направите така. Извън, без избори или с избори, с подкрепа на някого, с подкрепа за вас от някого, как? Втория мандат. Не, не, държавата отива на избори, защото всички партии знаят, че тя е катастрофирала. Проблема от тук нататък е всеки да си измисли мотив да не управлява. Тя е катастрофирала във всяка една сфера. Дълговете са огромни, задълженията са огромни, газ, ток няма, нищо няма. Как да им обещава и какво да им обещава на хората? Тоест и вие имате този мотив. Абе, аз знам как е, но трябва да има много мощна народна подкрепа. Иначе от две кризи съм ги вадил, три българите. Най-добре минахме през COVID-кризата от цяла Европа, миграционната криза и гръцката криза. Благодаря ви, че дойдохте.